Охох, диво прасенце с сърничка микс. Гошката не иска да го яде нещо, му се гади от мазното, ама батко Венци ще го хапне. Ще ядеш ли, бе? Не. Very nice. Хубаво, че ме приятели в джи. Чай да видим. Най, човек, много вкусно, бе. Диво прасенце и сърна и не искаш да го ядеш. Сланина е мало, мас е мало. Браво. Факт, ще го изядеш от дома. Дай ми хляба да го изям. От дома ще го ядеш? А? От дома ще го ядеш. Що? Да не гледаш? Не. И бегаш? На спокойствие. Мислиш да бегаш? Ми аз скиям. Аз ми ще взема без това. Там долу ще слезе. Гадно ли ти стана това? Да. Не на гърлото, просто не ме харесва. А,